футбол, и той му почна да футука си да си и е ритми, върши и той ще ритми. Ако на един отбор ще бъде така. Номер е да мога да ударите, това са движи този човек, това се предпазва. А не може да става да биш приемал с дирекция стане тук и да биш преден пак и да правиш така. Каза стане, не може да стане. Значи вие сте преден пак и прави така. Виж. Ево, стягай се на един пак. Виж, и стягай се тук. Виж. Виж. И вие с преден пак. Ма такъв и винаги е отпред. Не мога да намага. Давай, кой сега? Perfecto.